Хайде сега време ти да се очите, шала тук. Хайде, вади сега, дай чантата и парите, хайде. Пауза. Порция толкова, чакай. Една кружка е това. 100 лева, малко са още. Кай ги имаме? Не, бъй па веднага те нашъл. Ала е та паре. 100 лева подарява Марио. И него да се въргат. 100 лева подарява на младото семейство, на оркестъра нищо, разбира се. Марио, Леона и неговата жена. Деси. Ай, ами таризала ли? 100 лева. Що са пено торома, бай тачо, хапте. Ала дичи кингят, къде е ангрушка кингят, дик. И така, и една пара за оркестъра. Шайбе, ще ма председател. От Марио Леона, за младото семейство, за клубовете и от Деси, разбира се, за най-добрите сватове, за фамилия Добрилещи и за всички гости. Аз ще шура. Kergen Geçaben namokya Nayrayan Totomo Oduzvanina Emineca Akan Kaginafam O penema O Mario Yaşami familia Ella se amarillo, ella se abradale. Ya mujer no me tiene papá, tiene non fare ne do mato so se veno male pucena man va robare, tu se vediava, o caia va mangiava, mi dogina già, o fu a fatto, tanto di non tutto.